Хайде, още едно откритие за днес, мами, леле! Остави го той да пипа. Вече за сега кое е по-напред да гледам? Бутоните ли да гледам? Играчките ли да гледам? Сладър, мами! Естествено! Ку-ку! Ба! Сам ли мами го смени? Я да видим бебето сега. Да го снимаме тук в близък план. Браво, мами! Браво! Ей! Криси, мамино! Криси! Кристиян? Да. Сега не може да ме излъжете да погледна на където и да било. Бебето не се вижда в огледалото. Пак не се вижда в огледалото. Само така ще го снимаме, бебето. Бебето, Криси! Криси! Мамин! Криси, Кристиян! Супер играчка, леле! Аз мисля, мами, че ние сме вече готови за нещо от сорта да натискаш бутони си или музика. Да, и аз така си мисля, въпреки че тук го дават за идиотчетата от 5 години нагоре. 3-5 години. Ние сме 6 месеца и аз си го... Криси! Усмивка, мами! Кристиян! Криси! Криси! Ехо! Мами! Кой ударил главата? Не съм си ударил още. Кристиян? Хайде, мами, стига толкова, че ще стане дълго клипчето.